Компания еврейски беженец Хенри Кисинджер служи като държавен секретар при президентите Ричард Никсън и Джералд Форд. Той има принос за дипломатическото отваряне на Китай за американско-съветските преговори за контрол над въоръжаването, за разширяване на връзките между Израел и арабските му съседи. Домнии Сале, мă duce întotdeauna în confuzie, recunosc. Poate nu știu eu destul de bine engleză sau poate are dânsul un accent special. Președintele României făcea niște confuzii grave între PIB și puncte procentuale de reducere a CAS. Comunistice dictaturi, mai vece în Južna America. Problema pe care ați ridicat-o scoatere la suprafață. Dacă s-ar produce. După cum v-am spus, cea mai mare aveți câte. По информации на местните медии, цитирани от Итартас, пътническият автобус, принадлежащ на една от християнските църкви в град Есна, южно от Луксор, се е сблъскал на пътя с товарен автомобил, макар че причината за катастрофата не е известна, не е изключено тя да е в резултат на значително превишаване на скоростта на единия от водачите.